Днешното видео ще играем 99 нощи в гората с мой приятел. Дано да ви хареса. Почваме с дърво. Да, аз Майнкрафт. чакай, искам да намеря. Да, ето го извънземното. Снимаш ли, бе? Какво? Снимаш ли? Мгм. Добре, събираме за ферма или за огъня? Огъня. Добре. Чакай. Отивам за раница. Аз отивам за фенерче. Добре, тук пише, че има... тук дали има револвер сега? Чакай. Имам бандажки, супер. Нещо има ли в честа? Така малко, къде изчезна извънземното? Алекс, си лиза извънземното. Да. То казва, че на себе има бакпак. Yes. Какво? Добре, има болче. Се връщам. Някъде би трябвало да има раница. Хванеш. То трябва да ми даде крак. Алекс, взех крак от първи опит. Верно, трябва ни краката, бе. Добре, ще помогна. Не дай нищо, чакай. Тук какво имаме? Чакай, тук чакай, имам скрап. И едно въглище. Чакай. Какво ще правим? Аз ще да събирам дървета за... Събираме за крафтинг бенч 2. Аз предлагам за ферма, защото... Не знам, по-добре не. За бенч 2. Окей. Аз трябва да си взема собствен крак. Добре. Yes! Точно това го казах. Гробище. И ти ли намери крак? Да. Окей. Тук има... Алекс, има алфа вълци. От сега ли, бе? Да, буквално са тук до кулата с фенерчетата. Къде е кулата от фенерчетата? Чакай само да взема тук материали. Напреди малко. Вау, нищо. Буквално намерих нищо. Къде е кулата? Къде е кулата? Малко по-напреде. Бегам там. Добре, Алекс, аз идвам към нашата... Към нашия кемфайр, не мога да го боря. Намери ли? Не снимавам в вълци от сега. Алекс, стана вечер, бързо идвай. Ще направя голям огън. Готово. Идвай. Бегам горе. Чакай, къде? Виж го, Елена! Виж го! Аз съм... Не мога да дойда. Чакай, въглен. Добре, Алекс. Ще взема едно дърво, че ни трябва. Аз го видях му очите. И аз го гледам се. Събирам малко дървета за бенч 2. Добре, Алекс, ние ще крафна бенч 2. Аз го виждам. Тъкам си, да му шанс. Трябва му шанс да блясне. Добре, Алекс. Да. Сега за какво събираме? За шелф или за дърветата такова, да ги пази от дъжда? За дърветата трябва да ги Добре, предпазим. трябват ни логове. Алекс, ти имаш ли кръче? Гуд сак, нали? Ти да не си го... Ето бе. Давай. Давай се бре за гуд сак, аз отивам да търся за... Гуд сак ми трябва. Айде. Имам и гуд такс, обаче не. Алекс, сега той иска вълци, нали? Вълча кожа, да. Добре, аз ще се бия с вълци. Отивам за дърво.
Окей. Аз само трябва да се нахраня. Да ям. О! Вълча кожа! Пак. От първи опит намерих вълча кожа! Добре, аз сега паля огън. Ама за какво го палиш? Трябва да го пазим за вечерта. Окей. То Алекс, ще си замине. Алекс, ти купи ли си нещо? Good sack. Окей. Аз... Чакай, Не. чакай, трябва ми този скрап. Вълча кожа. Добре. Алекс, какво да си взема? Акс, брадва, броня или копие? Може би брадва? Да, брадвата е най-добри Да. опит. Най-добрата опция. И са иска от алфа вълци. То не даде нищо. О, чакайте, Алекс, да използвам ли бандажката, че съм на малко или... Не, ще я пазя. Чакай, тръвен. Остави я при огъня, за да мога после, ако Да. умреш или Или- ти, ако аз умра Да. или ти... Да. Добре, аз съм Да, гладен, добре, аз съм добре. гладен, обаче трябва да ям. Виж, направих една кула. Чакай, колко трябва... Чакай, мисля, че да, мога да крафна за дървото. Къде да го сложа? Е тука? Ето, Да, тук така. става. Тук само така. Давай. Да ги събираме. 15? Бере, слагай дърветата. И става вечер. Айде! Мале, колко дървета имаме. Трябва да изпечем храната. Имам по-добър начин. Чакай, какво е това? О, не. Той взе вълк. Какво да го правим? А какво е? Пандашка. О, месте. Печем. Добре, Алекс, аз ще отида... За дървета малко ще взема. Алекс, кажи какво да крафтваме. Добре, ще видя какво трябва да крафт. Какво е? Можем да вземем шелф, за да можем да си там слагаме нали, храната. Може да купим може да купим карта, ако искаш. Добре. Искаш да взема карта, окей. Не, по-скоро... Взех карта вече, свърши. Къде ще сложа? Тука. Чакай, тук, как да я сложа? Чакай, карта. Добре, значи, тук слагам картата. О, виж! Чакай, о! Чакай, насам има някакви неща, които не сме открили. Чакай малко, трябва да сложам дървета, ще сложа в огъня. И, добре, Алекс. Аз отивам на... Отивам на заешки лов. Тази карта. Аз отивам на заешки лов. Добре, аз отивам нататък, има някакви къщи, ще отида да експлорна. Намерих заешки крак. Супер. Ама за какво ни е? О, виж, ние може да отворим мапа с М. Я? О, Алекс, виж, тук това може... Алекс, тук е това, тук е едното дете. О, цвете. Да! Имам копие. Добре, Алекс, да изчакаме малко, да се оправим, да съберем неща, да се апгрейднем и тогава да ходим. Викам Добре. аз. Чакай, че съм гладен, че трябва да ям. Може детето в стака ми. Да... Алекс, И трябва там ни седи. храна, трябва ни храна. О, знаеш ко кръче? Защо сега не ги дава? Не че Ами те да знам. се оплаквам, ама... Можеш по-рано да не ги дава. Да отидем да и без това експлорнем. вече... Та ми трябва вълчи кожа.
На мен ми трябва алфа вълчка. И още един крак! Бе, брат. Нарочно сте го направили. О, намерих такова. Чакай, това болница ли е? Чакай, Алекс, намерих нещо огромно. Ела при мене. Чакай само да убия този заек. Алекс, ела, намерих някаква голяма постройка. Добре, аз следвам картата. Намерих Гултакс. Ако нямаш, ела, вземи. Какво да има? Имаш ли добра брадва? Нямам. Добре, ела, вземи, тук има една. Ела при мене. Къде си? Къде си, Алекс? Чакай само, че има тук вълци, Алекс, ела. Чакай. О, радио, старо радио. И, още една добра брадва. Алекс, като вървиш малко по-напреде, ще видиш едно като лагер има. По-настрани. Аз съм го открил на мапа. Какво? Аз тук съм намерил някакъв бункер. Ето, Алекс, ето ме, аз съм при тебе. Чакай, ето идвам да ти помагам. Ела, не бягай. Тиранин. Алекс, ела да ти покажа брадвата. Ела. О, брат, трябва да побързаме. Алекс, ела, тук има брадва, бързо. Алекс, ела, тук съм. Не, ела, ето ме. Ела, идвай. Иди. Ела, насам. Бързо. Има вълк зад нас. О! Ето, тук има брадва. Ето тук в този чест има брадва. Бързо да ходим към... Честовете не са ли еднакви? Не. What? Добре. Идвай бързо. Елена. О, не, yes, извънземни. Сега, кое не лошо падне? Чакай, Алекс, огъня не умира. Да, на 29 трябва да вземе малко друго. Аз го запалях, ама. Чакай, някой не лошо падне ли? Ето. Кое не опада? Ето го. Какво съм намерил? Кой? Аз съм гладен обаче. Ай. Някой каза ай. Давай, служи ги да се изпекат. Карено. То. Добре, чакай, Алекс, чакай, искам да направим часовник. После ще направим часовник. Аре, аз чел към мене лото. Чакай. Трябва ни легло. Къде е леглото? Алекс, има 4 паднали лота. Виж мапа, има 4 паднали лота. И... Отивам към първото. Аз убих едно извънземно. Да. От това. Аз не намерих нищо. Това много беше празно. Или пък? Алекс, аз май ще умра от извънземно. Бягай оттам! Не умрях, аз го убих. Намерих това много беше тъпо и празно. Аз ще имам към друго НЛО. Какъв е тоя? Алекс, ти знаеш какъв е тоя? Има фърничър! Какво е това? Това са тес. Бурък. Кемпинг чер. Какво е това? Взех си някои неща за лагера, да гледаме. Какво? Купи. Взех столчета. Ще ги изгорим. Намерих зелено НЛО. Чакай аз тук. Защо за Бога има извънземни в тая игра? Добре, убих го. Меч! Имам телепортираща се машина. Окей. Брат, трябва ми гудакс.
Какво? Трябва ми по-добър, нали, но по-добър... Добре, Алекс, аз ще телепортирам някъде. О, what? Къде се телепортирах аз? Окей, спасих се. Алекс, в едното НЛО има някакво за телепортация. Да, телепортация, това е моментация. Обаче е опасна тая телепортация. О, what? Има някакъв кон? Да, аз го намерих също. Затова ли са парите? Да. Да купя ли килим? Добре, купих килим. Алекс. You will attack tonight, return to the far. Добре, аз трябва да ям обаче, че съм годен. Аз имам меч. И аз трябва да ям малко. Алекс, виж какво имам? Имам килим. Виж кой имам също. Откъде я взе? Откъде я взе? От космическия кораб. Ой, също взех тези столчета. За да гледаме природата. Чакай, аз тук какви неща взех. Тия неща ми трябва. Чакай, трябва да ги сложим тук. Виж. Опът. 23. Какво? Алекс, аз имам меч. Аз имам меч. Аз имам копие. Ето ги. Атакуват ги! Гледаш колко са слаби. Ой. Не съм много слаби. Бой. О, здрасти. Това меч, меча ми му свърши енергията. О, те как? То даде нещо, трябва да го сложим тук. Али беше? Да, ще ги изгорим. Аре бе, дете, млъкни бе, ще дойдем да те спасим. То ли крещи? Да. Ще ходим ли да го спасяваме? Чакай. Да. Мисля, че сме готови. Окей, чак само да стане ден и да ходим. Чакай да купя нещо. Какво може да купим? Може да купя шелф. Да, за храна. Добре, купих го. Тук го слагам до картата. Давай ама ние нямаме много храна. Това е проблема, трябва ни храна. Няма ли храна, бе? Не, свърши цялата храна, трябва да съберем храна. Сериозно ли взял всичкото, бе? Да, бях гладен. Като съм гладен... Трябва ни ферма! Защо не е ферма? Храна! О, заваля дъжд. О, добре, че Откъде трябва да намеря Откъде трябва да намеря алфа вълча кожа? Дай ми вълча кожа, бе, брат. Дай ми вълча кожа. Не ми трябва още един крак. Са ми тия крака, бе, брат. Аз дочиди да се бия с един вълк да взема кожата му. Аз също се бия за вълк. Ами бе. Yes! Каква кожа взе ти? Каква кожа взе? Вълча кожа, нормално, тъй като още не съм взел нищо друго. Сега ще взема Гудакс. Окей. Аз ще убия един алфа вълк. Ми трябва неговата кожа. То дали бие много демидж? Не. Не даде кожа тоя. Yeah. Не, аз съм атакуван от вълци и... Бягай. Чакай, трябва ми малко. Добре, толкова. Не, то не даде нищо. Трябва малко да се хилна обаче. Трябва ти бандажката. Чакай, ще я запазим. Аз се хилвам. Алекс, айди ги би, молеца. Аз съм на 0 дим. Изчезва от тука. Чакай, един, ето. Виж, оп. Не, Алекс, иди ми бързо бандажката. Алекс, бандажката. Айде! Ей. Трябва да ям, че съм гладен. Всичко си го стал.
как се прави? Трябва да ги... Там, чун. Абе, чакай, имаме шел, бе, що не ги... Да, аз там? искам да ги събера за шелфа да ги сложа. Окей. Пържолата е готова. Ала, много трудно се слагат на този шелф обаче. Колко? Брат, имаме 3 крака, заешки. Абе, брат. Бе, това ще го изям и без това съм гладен. Чакай, аз съм гладен, трябва да ям нещо аз. Пак ли е нелото? О, трябва ни дървото. Трябва ни въглища. Тук имаме... Да! О, не, аз... Ай, трябва да ме... Защото дървото вече почти нищо не пали. Да. Събирай поне дърво също. Аз сега това правя. И това взимам, сега слагам малко дървета. Какво правиш сега? Цепи дърво. Аз викам, като стане с ден да ходим да спасяваме детето. Аре да ходим към детето. Само да запалим огъня и да ходим. Аре, отиваме. Този дет ни чака там от 7 дни. Отиваме да го спасяваме сега. Отиваме. Къде беше дърво? Къде беше? Отвори мапа и ще видиш. Отиваме на там. Аре. Защо толкова се смееш? Добре, трябва да унищожим вълците. Оцелен? Ударен? Добре, убих го. Добре, не даде нищо. Ключ. Опа, ключа. Айде, дете, елан, тук. Алекс, може да го взема? Чакай да отворя. Чакай, искам да го чакай. Да го отворя. Какво ли ще има в този чест? Бандажки? О, what? Фюл канистър. Какво? Фюл канистър. Какво е това? Ами газ. Бензин. Окей. Еми, доста бързо спасихме това дете. Да. Алекс, защо не мога да служа тия бандажки в сака си? Сега трудното е да го взема обратно вкъщи. Към огъня, тъй като сега аз нямам място. Трябва да спасим макулата дете. Да. Аз вложих детето в сака. Някакъв... Защо събираш децата в сакове, бе, Алекс? Това стана бързо. Кое? Сега той дете какво ще прави тук? Той се направи... Добре, значи той има някакви умения. Да. Той дете дали ще ни яде от храната? Не. Толкова е трудно да ги сложиш на тия рафтове. Трябват ми дървета. Аз имам за дървета да събера малко. Откъде трябва да намеря кожа на алфа вълци? Убиваш алфа вълк. Убиваш алфа вълци и ти дава понякога кожата. Сега е много трудно да се сложи. Ама, бате, детето просто... Става вечер, идвам, става вечер. Алекс, трябва да запалим огън. Свършат ни дърветата, това е проблем. Свърши ни месото, това е проблем. Не, как ще ни свършва? Отивам да изковам се.
Ако ударя добре, детето е неуязвимо. Добре, трябва да намерим Каркен кит. Кракенов, не мога да чета. Какво? Казах Каркен. Елена, пази се! Пази се! Връщай се веднага. Беги. Колко съм топ. Виж мапа. Трябва да експлорнем мапа още. Ако искаме да заредим нашите фенерчета, просто... Какво? Как се зареждат? What? Отивам да дърпам. Става ден. 10 дни. На мен не пише още ден 8. Ден 9 ми изписа. Три мултиплеер вече имаме. Алекс, за какво? Намерих нещо намерих. Сега обаче тук има вълк. Още малко. Той ми даде кожа. Алекс, имаш кожа за вълка, ако искаш, мога ти дам. Не, вече ти купих нещо. Окей. Взех си гуда. Алекс! Тук много неща. Има домати, моркови, семена. Домати? Какво говориш за домати? Има домати. Има майншафт. Има мина. Намерих мина. Алекс, намерих мина. Ела при мене. Идвам. Къде си? Отвори мапа и ще ме видиш. Да, идвам към тебе. Намерих диамант. Идвам. Чакай. Алекс, отивам до кемфайра, отивам да оставя нещата и се връщаме. Лутни тази къща с доматите. What? Виж ти. Това трябва да крафтваме, нямаме... Сме крафтвали. Какво трябва да крафтнем? Да. Трябва да крафтнем. Добре, Алекс. Добре, момче. Има въглища, събери въглищата, има много въглища там. Да, се връщаме, брат. Да ме гонят. Кой те гони? Нямаме дървета. Трябва да апгрейднем огъня. Трябва ни дърво за да крафнем нещо. Какво трябва да вземем? Какво трябва да купим? Може още един шелф да вземем. Да, всъщност да, може да си вземем още. Чакай, трябва да сложим въглен, той ще вдигне огъня, искаш ли? Не го вдигна. Защо толкова много шелфове? Бяли? Ще вземем ужасно много храна. Добре, и без това ще ни предпазват. Може да крафнем компас? Не, компас не. Има ли смисъл от компас? Не. Аз съм гладен, чакай, трябва ям. Те ще ни предпазят обаче от хората, нали? Да. Трябва ям, чуме. Алекс! Какво се направи? Ти си не изхабил всичките дървет. Не. Откъде си намерил толкова много такива полчета, бе? Алекс, какво направи? Алекс? Да. Какво направи? Не мисля, че имаме чак толкова много дървета.
Представяш си от някъде да дойде... О, стана ден. Айде да намерим второто дете. Ей са. О, мага, че ме стресно. Алекс! Алекс! Ще какво може да купим? Райфъл? Силен флашлайт? Или огромен сак? Райфъл! Не, огромния сак, Добре, купувам го, чули? Да. Може ли да ми го дадеш? Не мога. Трябва да намерим What? Чакай, Алекс. Ела да събираме кожи. Аз предлагам да съберем кожи. И дърво, тъй като нямаме дърво. Удариме светкавица. Сериозно? Да. Така се търся алфа вълци. Пате, аз отивам да търся алфа волк, за да взема, нали, такова хюч стак. Добре, аз ще търся меч. Ето, аз имам. Алекс, при мен, бързо. О, what? Аз трябва да са хилна. Какво ти го правиш? Бие се с алфа вълк. Той е тука. Алекс, умрях, бързо. Ера за мечка. Къде си? Ето ме. Къде е бандажката? До леглото. Давай. О, супер. Време за ядене. Готов ли си? Не много. Алекс, аз бях събрал доста неща. Окей, аз го скипнах, защото е тъпо. Алекс, храната ни... Айде, проблема е, че сега вече могат да стрелят. Как? Те с какво са, с арбалети ли са? Оу. Елена! Как е? Ето, не, тия са с копия. Чакай! Умирай. Да ги сложим да горят. Да видят другите какво ще стане с тях като умрат. Ето го. Той се стъкна. Еми да. Мале. О, добре, той вече стана храна. Той да не са... Добре, взел го. Та ще гори. Тук може един дет се е стъкнал. Лекам. И той умря. Изгори това. Изгори дето дропна. Да, шефе. Бенча да го апгрейдваме ли? Ама нямаме нищо. Трябва ни дървет. Трябва ни такова, трябва ни... Не мога да говоря, трябва ни болчета и дървета. Аз ще да събирам дървета. Чакай, къде е то селен? Не го знам къде е. Няма го. Чай, ти... Добре, то си тръгна, печага си тръгна. Кой е Елена ли? Не. А кой? Който искаше алфа вълк. Ти намери ли? Ти намери ли? Не! Аз не ти дал кожата. Алекс, сега ще търсим кожа и мечешка кожа. Мечешка кожа? Да. Те колко скъпи стават, бе. Май намокрих дърветата, в както и да е. Алекс, трябва да ни скрап, Да. Точно така за скрап. Алекс, искаш ли да го отнеме и това тук? Ето меншън, това. Добре, ще изва... Алекс, аз отивам.
Бати, там има хора, бе, там има... Нищо, те са слаби. Ние имаме... Те стрелят! О, това беше твоя вина! Добре, един не умря. Аз съм на малко. Аз съм на една плюнка живот. Миша, отбой, назад. Ще го убия! Толкова който стреля! Те са няколко май. Убих го толкова, който стреля. Убих един, който стреля. Не, аз умрях. О. Бати, какво ти става? Не знам, много рискувам. Бате! И ти ли умря? Геймплей. Ако искате друг клип, може да се абонирате с камбанката, за да не го изпуснете, когато го качим, и можем ли да стигнем 5 лайка за другия клип? И да, благодаря ви, че гледахте, и да, до другия епизод.